Не, няма да се получи само с създаване на една Facebook страница и пускане на публикации и съответно изграждане на сайт, например. Няма как да се получи само с тези неща. Когато сме предприемачи, когато искаме да развиваме себе си, да продаваме себе си, собствените си качества, това, в което ние горим, това, което е нашата страст, ние трябва да работим на няколко фронта и не става само с публикации, лайфове, страници и TikTok видеа. Разбира се, това е задължително, да сме постоянни в тази сфера също е задължително, но ние трябва да работим и да изграждаме нашето име на няколко фронта. Ако искате да развивате своята страст онлайн и да успявате, продавайки своите продукти и услуги интелектуални, чрез вашия сайт, Facebook страница и като цяло да развивате себе си като предприемачи, запишете се за индивидуално обучение с мен и аз ще ви помогна да бъдете по-успешни.